Посещаваме един уникален дом. Бевър Хилс, Белащица. Един уникален дом. Хоп. И тук вътре. Готов за живеене. Флуенци. Тук склад. Складче. За пирално помещение. Холчето. Каминката. Гледката. Уникално. Ето тук за кухненското. Тук кухненски остров. Перфект. Тук ще голямо фойе. Много голямо фойенци. Етажчета. Коридорчето. Родителската спалня. Ето готова банята. Само трябва да се накичи. Ето климатици са купили. Ето е ниша за гардероб. Ето пак. Термомос е до грамата, хубаво, много качествен. Термомос, че е алуминиев термомос. С нискоемисийни прозорци. Ето тук. Другата баня, пак е столетна, готова. Иска кич. Ето едната спалничка. Ето другата спалничка. Ето. Южно изложение гледа към планината. Светла. Много светла стана е хубаво. Ето тук влизаме. Долу. Двоен гараж голям. С ролетна столичка. Автоматична. Тук има едно складово помещение. Котелно. Ето. Ето тук има още едно складово помещение, където може да се ползва за офисче и тъна. Ето е тук. Топла връзка и се качваме в къщичката. Ето. Вратата е супер. Супер вратичката. Ето, хоп. Ето. Вънка верандичката. Двора 6 квадрата. Ето ямата къде е. Ето вейкато. Ето гледката прекрасна. Ето отзад южно изложение. И така. Ето и камерите. И всичко е готово. Ето вижте. Хоп. Всичко е готово. Ето тук има една колона, където трябва да се направи. Вече кой както си иска така да се направи. Ето го дворчето, ето го гаражчето. И това е.